Съвета ми към вас е да си бъдете вие. Хората, които ви уважават за това, което сте, ще ви уважават и без да правите простотиите, които те правят. Ако не ви харесват и не ви уважават заради нещата, които правите или не правите, то това си е техен проблем, а не ваш. Това го научих малко след като приключих с тези простоти алкохол и цигари. Алкохола не води до нищо хубаво. Не мога да ви дам един позитив от това нещо. Георгине, къде бе, момченце? Ами ще излизам. Как така ще излизаш? Ти питал ли си първо, а? Еми не съм питал, ама... Домашните написали. Написах ги домашните. Не ми повтикай тон, момченце. Ще играеш шамарената фабрика, ми се струва, аха. Казах ти, първо си написваш домашните, тогава ще ми излизаш с Сашко и с Машко. Айде, стига се прави неинтересен. Сега ще кажа на баща ти да то вършей. Пак ли, мамо? Върви, донеси да видя домашните тука. Добре, сега ще ги донеса. Ето. Той по математика добре, той по български добре. Ам това по-английски къде е? Оная пак ще ми звъннеш, ми кажеш нямаш домашни, аха? Заминавай да пишеш домашните и тогава ще излизаш. Писна ми! Гивизе. Само ми се правиш неинтересен. Оле, ето и полтенце. На здраве! От нашата компания за вашата компания. Бъдете живи, здрави, прави И корави и винаги засмяни. И дрехите добре изпрани. С нервите съм зле, ле. Кази май погледнате, ле. Ще живее или не. Една ще падне да си зная другите. О! Чакай, Маванче, какво правиш? Княже. Щеше да ме подминеш. Мините видяхме. Айде бе, да не си знаеме ние номерата. Къде си тръгнала? Ми отивам до магазина. Какво ще дириш там? Имаше намаление, викам да не ги изпусна. Мале, забоварих да си запиша че аз съм тръгнала да пазарувам, да си напиша в списък майонеза да напазаря. Те ли? Че Много толкова хубаво, много вече- хубаво. Не, че ме интересува, ма мерси, че ми каза. Айде да пиеме кафе. Ма ти се сети, оня ден пък гледам, поснала си във Фейсбука снимка с Гера. Ма мен не можа да ме поканиш Айде да дойда са, да стига пия две тази кафета с средня. тебе. Айде са, ела, тук сме до Няма нас. какво, не ми казвай ти, значи, по-важно ли ти Гера от мене? Айде стига, Маванче. Глупости говориш и ти. Ай, добре, и значи от мен да мине. Айде, после ще напазариме двете. Айде. Ай, добре, айде да вървим. Добро утро, ученици. Сядайте. Днеска, тъй като е 1 декември, съм решила да не ви тормозя. Оле, госпожо, сериозно ли? Да бе, Георги, в добро настроение съм днеска. 1 декември е, празнично ми е. И реших днеска да ви пощадя. Да. Зато и ще ви оставя да си правите каквото искате целия час. Само по-тихичко да ни ви чуват навънка. В коридора. Ама, госпожо, не се шегувате, нали? Бе, естествено, че се шегувам, бе! Вие за каква мазехте, бе? Аз съм учителка от 30 години. С 30 години стаж. Няма да оставя никой да си прави каквото си иска, аха? Въдете по един лист. При мен няма такива неща, да не съм ви Николаева. Не, аз съм Караманова. И при мен се учи. 1 декемврийска шега. Здравейте, мили мои скъпи ученици, как сте? Извинявам се, госпожо Караманова, че така нахлух във вашата класна стая и ви прекъснах учебното занятие. Няма проблеми, господин Петков. Ученици, поздравете директора.
Ученици! Здравейте, господин Петков! Набързичко само да прегледам дали е топличко в нашите класни стаи, в нашето най-елитно учебно заведение в областта. Ма наистина топличко бе. Както знаете, ние сме на първо място от най-топлите училища в областта, да. И се надявам никой от вас да не се оплаква, нали така? Болнички има ли? Ами само един, Анастасия. Анастасия, аз ще я привикам нея в директорската стая, да. Георги, как си бе моето момченце? Да поздравиш майка си. Аз съм я преподавал на нея едно време, да. Добре, ще тръгвам, аз ще тръгвам. Най-елитното училище, най-елитното. Хайде, госпожа Караманова. Най-елитното. Айде, Сашенци, вари, сядай, вари. Мерси, Лерванче. А Георги къде е? Ще дойде ли? Георги сега ще дойде. Той влезе да се къпи току-що. Едвам го накарах, едвам. Добре. Ти остай, Георги. Кажи сега, искаш ли нещо за хапване? О, не, аз не съм гладен. Аз ядох у дома. Ма как не искаш нещо за хапване, бе? Аз съм сготвила чорбица, една пилешка хубава чорбица, так не да се сгрееш. Направила съм ини принцесини, пълнени чушчици имам. Какво искаш? Айде сега не се срамувай, бе. Значи, ще отидеш да прибереш ова, ще кажеш, тя леле Ванче нищо не ми даде да ям, от тях миришеше на вкусно. После Снежана ще ми вика, що не си наранила детето ми. Айде кажи, аз ще сипа една чорбица, да. И една чушчица ще ти сложа. И такова. А майка ти ко прави, бе? Ко прави? Не ми се обаждала да пием кафе? Здравейте. Здравейте. С нещо да помагам? Не, само разглеждам за сега. Те кецове са много яки. Ама нямат цена. Нищо. Не вярвам, че са толкова скъпи. Ето тези си избрах. Само това ли ще е? Да. В брой ли карта? В брой. Добре. 220 лева. Какво? Аз си мисля, че са по-малко. Аз забравих да изтегля пари. Ще ида до банкомата да дръпне и ще се върна. Ама ние имаме и кеш терминал, работим с карта. Не, аз обичам да си тегля, нали знаете? Око да види, ръка да бутне. Добре. Айде до след малко. Стелче, вземи ги тези кецови и ги сложи обратно на витрината. Този няма да се върне. Добър ден, скъпи родители! Аз съм госпожа Катя Караманова и ще бъда класен ръководител на вашите деца тази година. Така, започвам с най-важното. Ще събираме пари за помагала по английски език. Работим по нова програма и трябва да поръчаме веднагически, за да пристигнат до 15 септември. Така, на един представител ще ми трябва от родителите, който ще отговаря за събирането на парите. Желаещи? Аз с пари не разполагам. Тогава аз ще избера майката на Георги Ваня. Парите да са събрани до 15, по 140 лева събираме. Тя, колежката по английски Николаева, ще ви каже какво друго ще изисква. Родителите на последните членове. Надявам се вашите деца да не си говорят така в учебните занятия, както вие си говорите в момента. Това е от мен за сега. Ще се видим на родителска среща след около месец, да обсъдиме коледното тържество и събирането на пари за коледно украса. Леле, Снежема, извинявай, че се забавих малко, муци. Абе, да не ти разправям къде бях до сега. На родителска среща бях. Да, може да се представиш. До сега ни държа онази, откачената госпожа на Георги. Катя, да, Караманова, ма не се ли сещаш, бе? Забрала съм си цигарите. Ще ме служиш ли с една? Ма какво да ти разправям? Искат пари. Пари. Това им се в устата. С първото влизане и вика пари за учебници. Аз къде да ги изкарам тези пари? Да не съм банка антинари? Няма как. Аре бе, оная къде е да поръчам едно кафето? Направо ми се изчака чакалото. Извинете. От 30 минути чакаме, де. Боже... Sprechen Sie Deutsch, ja, gut, guten Tag, Scheiße, ja, wunderbar. Здравейте, едно къса с биволска сметана и 3 захарчета. Кафе ви. Какво ще пиеш? Пи едно кафе да сега, за къде бързаш? Има време, аз съм наготвила. Бобски в тета ще има Георги да яде с баща си. Айде, ще говорим. Тая иди с кафетата най-накрая. Изчака ми се чакалото. Мерси, за мен е кафенство, да.
Ти много хубаво. Такова, ма... Аз да те питам, ти имаш някой друг учебник втора употреба, ама от миналата година нещо на твоя имаш ли? Няма да дам 140 лева. Учебник по английски, да. Ма не го знам на кое издателство, ма... Каквото и да е, се тая, ще му върши работа. Намери ми и аз ще дам там някой лев. 20-30 лева, не повече. Такова, ма, ти на родителска среща ходи ли? Айде варим, ма. Айде варим до магазина да взема, че има намаление кебабчета. Дай, остай, аз ще платя, ма. Остай, аз ще платя, се ти плащаш, бе. Ема, аз съм забравила портфейла, ма. Я вземи да платиш, ти аз ще дам утре пари. Айде. Георги. Айде бе, какво се туткаш още в това легло? Ще закъснем за първи учебен ден. До 5 минути да си готов, че не отговарям. Рано сутрин ще вършея. Айде бе, Георги, айде, че няма време. Тук съм взела една китка за госпожата да й дадеш. Стига самота. Айде бе, стига бе, иначе една обувка не можеш да вържиш. Леле, чакай, че забравих да ти подлея вода, бе. То не стига, че и без той си двойка чиян. Той изобщо няма да ти вари тази година. Дръжте скипка. Айде бе, ла тука. Няма да викам след тебе. Айде, дано тая година да отикаш както трябва, да не е като миналата. Ще ми изтрови нервите. Айде бе, Георги, усмихни се малко. Дай букета на госпожата да ви снимам. Супер сте, много сте хубава госпожа. Георги, усмихни се. Ало, Снеже, къде си, ма? Ма не те виждам от тая паплъч. Айде да вървим да пим кафе, аз го оставя Георги. Айде, чакам те пред училището, добре? Добре дошли ученици и честит първи учебен ден! Хайде нареждаме се по двама за ръка и влизаме в класната стая да ви прочета инструктажа за тази година. Да няма хора, които тичат в коридора. От първия ден. Разбрахме ли се? Хайде, Георги, идвай! Хайде, тръгвайте! Така, ученици, първо ви пожелавам една успешна нова учебна година, изпълнена с по-малко пакости, много учене и разбира се по-малко отсъствие. Да започваме по същество. Чета инструктажа веднъж и не повтарям. Който разбрал. Първо, да не се закъснява, да не се влиза в час с закуска, да не си говорим в час, да не бъркаме в контактите, да не скачаме през прозорците, да спазваме ред и дисциплина в учебното заведение. Това е. И ще събираме парички за учебници по английски език. Аз вече съм казала на вашите родители, така че да ги подсетите. Свободни сте за днес.